А сега правим почивка от проблемите и ще ви покажем няколко повода за празник. Има едно място у нас, където правят шоколад, но без мляко, без какао и без захар. Това е Габрово, градът популярен с пестеливостта на местните хора. Тази тяхна характеристика е спомогнала за създаването на деликатеса пестил, популярен именно като българския шоколад от Габрово. Как се приготвя пестил? Наживо сега ще включим Мартин Георгиев да ни разкаже. След това ще обиколим и други прекрасни кътчета на нашата страна. Но Марти, първо към теб. Здравей! Здравей от прекрасният уникален музей на открито Етера край Габрово. След броени минути, да не кажа след час, започва празникът посветен на пестила. Той изглежда така като завършен продукт, а той се прави от, може би, един от признатите дори на световно ниво майстори. Николай Христов, здравейте! Колко години правите пестил? Както се помня, нали, от малък. От пестила правиш и дядо ми, баща ми, аз. Добре, нека да обясним какво съдържа пестила. Трябва да кажем и на съвременните хора, че това е изключително здравословен продукт, който няма добавена захар, а се прави от сини сливи, нали така? Сини сливи, да, само от сини сливи се прави. Как започвате да правите пестил? Абе, най-напред сливата се умива и слага се в един казан, се сваряват. После се отделя, като се свари и отделя се костилките през, нали, през една машина или по-старому притрива се през сито и отделя се вече мармалада, нали, за мармалад, първата така стадия. Така изглежда мармалада, кафяв точно като шоколад. Да, то там, нали, казват, че бабен шоколад бил най-напред, а после стана габровски шоколад. Така малко подгравателно, викаме, че габров. Това го мажете на дъска, така ли? Да, когато се извари и стане на мармалад, тогава се мажи на дъска и няколко пъти. Значи, мажи се, после изсушава се, после пак се подмазва, докато не добие така дебелина на един сантим горе-долу. И след това отпаря се от дъски, навива се на руло и слага се на лиси на проветряемо място и той трябва да се захароса, нали, да избие плодовата захар, по този начин се запечатва се. Гледаме едно свидетелство, освен майсторско и едно от Италия. Вие сте признат от световни гастрономи като италианците. Арка де густо, да. Арка за вкусови в Италия. И там признаха ни продукта. Ние сме вписани, сме уника. Има ли хора, които да правят пестил още в днешно време? Има. Има. То едно време, тук по нашия край, почти всяка къща правеше, нали, имаше сливи и правяха пестил. Бабите, и като идваха по селата внуците, те викаха, а бабеното, ето ти едно шоколадче. Ама какво шоколад? Баба шоколада от Габро. Да. И накрая изглежда така, само да кажем, изключително изсушен и твърд. Той е тъзгодишен. Той има и по-стари. Тоест като отлежи става по-хубав, така ли? Да, той захаросва се, побелява и избива плодовата захар и запечатва се. И по този начин се съхранява с години и не се разваля. И здравословен. Ето това, вижте сега, всички хора не обичат добавена захар, говорят за здравословно хранене. Само сливата има достатъчно собствена захар и избива плодовата и запечатва го. Веган продукт? Веган, да. По-уникално. Още покажете днес, освен тази технология мазане на дъски, сушение и колко време му трябва, трудоемко ли е? Тя сега няма я жената още тук да нарежи сливите, още не е дошла. И там ще има огън, нали, ще джуркаме в една тава, после докато се стопят, докато стане една маса и после пак ще я мажем. Много ви благодаря, успех пожелаваме на празника на пестила, ще има мазане, преди това джуркане, варене, чухте и ще се прави габровски пестил шоколад. Здравословен и колкото по-отлежава, толкова по-вкусен става. Мартин Георгиев, благодаря ти. Най-важното е да има опитване. Аз много обичам габровски пестил, но си признавам, че децата ми трудно ще ги излъжат, че това е шоколад.